Здравейте, приятели! Вие сте с Fit & Fashion и сутрешната си доза добро настроение, мода и какво ще Кира? И спорт, Злати! Тук в Pulse Fitness at Spa Arena е перфектно за тренировки. Мислих, че днес ще ми се размине, но... Не, стягай се и започваме. Ако поне малко приличате на мен, то значи и на вас лятото ви липсва. И дори и да не е близо и летните отпуски и морските модни ревюта да са далеч в мечтите ни, е време да се погрежим за несъвършенствата по тялото. Днес ще си говорим за целулита и по-точно как да го приборим. Масажирайте зоните с домашен скраб от прясно смеляно кафе и етерични масла. След тази процедура кожата става по-гладка и блестяща. Може да си направите скраб и от кафе и зехтин, или от кафе, кафява захар и бадемово масло. Масажирайте за 5-10 минути, след това измийте с топла вода и изплакнете с хладка. Не забравяйте да хидратирате кожата след процедурата с крем или тоалетно мляко. Ако имате суха кожа, направете пилинг с кафе и прясно мляко. Смесете половин чаша смляно кафе с затоплено мляко, разбъркайте добре до получаване на кремообразна смес. Масажът с мед подмладява кожата. Покрийте проблемните участъци с тънък слой мед, 1-2 лъжички, към който може да добавите от 3 до 5 капки лимоново, лавандулово, портокалово, евкалиптово или масло от хвойна. Поставете ръцете си върху покритата с мед кожа и ги отлепете. Процедурата разбива целулита, като едновременно с това подобрява кръвообращението в кожата и мускулите. 10 минутки са предостатъчни, след което вземете душ и нанесете антицелулитен или увлажняващ лосион върху тялото. Детоксикацията чисти топи килограми и примахва портокалова кожа. Опитайте 3-дневна детоксикация по пълнолуние с прясно изцедени сокове от лимон, грейпфрут, портокал, разредени с вода. Резултатът е изчистване от токсините, отслабване 2-3 кг и изглаждане на портокаловата кожа. За парка от Джоджен. С нея ефект е видим след вторият месец. Освен това постига хормонален баланс, предпазва от прекалено окосмяване при жените и от кисти на яечниците, казва хомеопатът и фитотерапевтът доктор Атанас Михайлов. Джоджанът се запарва в 200-250 мл. Вряла вода за около 10 минути. Чаят се предсежда и се пие сутрин и след обед. Както винаги, продължавам с спортната част, за да усиля ефекта от бюти съветите на Злати. Днес ще си говорим изцяло за тренировки. И то не за какви тренировки, а за най-често обсъжданите при дамите – бедрата и дупето. Над 90% от дамите искат да подобрят визията на краката си. Една част от тях искат да са по-слаби бедра, други искат да качат мускулна маса по краката, трети искат просто да изглеждат по-стегнати и по-фит. А в последните години добре оформеният готел се превърна в мода и цел номер едно за дамите. Тук идва и трудната част. Както виждате, целите са различни и няма как с една и съща тренировка, упражнения, серии и повторения да постигнете целите на всички. За съжаление, повечето момичета в желанието да изглеждат като техния любим Instagram модел, копират сляпо техните фитнес програми или се опитват да вкарат всеки път упражнения, които са видели в YouTube или някой друг видеоканал. Отново неподходяща идея и сега ще ви обясня защо. Първото и най-важното нещо, което трябва да съобразите, освен целта си, е колко пъти в седмично може да отделите за тренировка. Грешка номер едно е да се тренират краката всеки ден. Това няма да ги направи по-добри, а напротив, ще ги претренирате, ще смачкате и малкото мускули, които сте натрупали, ще задържате постоянно вода. Моят съвет е да тренирате краката не повече от 2 пъти седмично и то с разстояние поне 2-3 дни. Второ, подборът на упражненията. Както казах, слепият подбор на движение без умисъл е доста груба грешка. Упражненията трябва да се подбират според участието на мускулните групи. Безмислено е да правите 5 идентични упражнения за една и съща част на мускула, а да не направите нито едно за останалите. Много дами прекаляват с броя на упражненията, сериите и повторенията. Аз лично препоръчвам не повече от 3-4 упражнения за предната част на бедрата, 2-3 за задната и 3 за глутеуса. Повторенията. Тук ще ви споделя нещо много важно и ефективно. Мускулните групи и частите, на които искате да придадете повече обем, повече твърдост, тренирайте тежко до отказ в рамките на 8-12 повторения с по-големи почивки. А тези, които искате да свиете, тренирайте с по-малки тежести, без да стигате до отказ и може да правите повече от 15-20 повторения.
Същото важи и за дупето. Ако искате да му предадете повече обем и размер, повторенията по 23 са абсолютно неработещи. Съсредоточете се в правилни движения с допълнителна тежест от ласти, кабел, тежест на глезените или на машина, така че да стигнете до отказ максимум 12-15 повторения. Не правете повече от 3-4 серии. Тренировките и темпото. Моя съвет е да почивате между 40 и 60 секунди в упражненията с машини и до 90 в по-тежките, като клекове и тяга със свободни тежести. Днес съм ви подбрал една пълноценна тренировка за предно-задно бедро и глутеус, която Злати ще ви покаже. Може да я изпълнявате веднъж седмично и ви гарантирам, че ако го направите както трябва, ще е напълно достатъчно. Лек преса. 20 повторения, 15 повторения, 12 повторения и отново 12 повторения. Клек със свободна тежест. 4 серии по 8-10 повторения. Напади с един крак. 3 серии по 10-12 повторения. Бедрено разгъване със задържане. 4 серии по 12 или 15 повторения. Сгъване за задно бедро на машина. 3 серии по 10-12 повторения. Тяга с прави крака на смит машина. 20 повторения, 15 повторения, 12 повторения и отново 12 повторения. Хип тръст. 4 серии по 8-10 повторения. Ритници нагоре. 3 серии по 10-12 повторения. Изнасяне в страни. 3 серии по 10-12 повторения. Вътре. Вътрешна част на бедрата. 4 серии по 15-20 повторения. Вече приборахме целулита или поне разбрахме как да започнем. Стартирахме и програма за правилно оформяне на най-желаните части на тялото сред дамите, а именно бедрата и глутеуса. Време да се дадем на заслужена почивка. Не ги пропускайте и следващата седмица. До скоро!